Вие сте абсолютният шампион на България по културизъм. Как се чувствате като такъв? Всеки един състезател може би мечтае да стъпи на сцена или да застане на старта и да му закачат златния медал и да вдигне купата високо. И естествено да погледне към треньора си, тъй като една наша подготовка в този спорт е 50% от треньора. Един треньор задължително трябва да е вкаран на 100% в подготовката на един състезател. Аз мисля, че съм избрал правилния треньор, тъй като и има доста трудни моменти в цялата подготовка и може би треньора трябва да ти действа и малко психологически, за да те мотивира. Какво ви подтикна да се занимавате с бодибилдинг и да тръгнете по състезания? Ами, какво ме мотивира? Не знам точно. Като дете съм спортувал, минал съм през всички спортове, явно тук съм се спрял, явно това е моята съдба. Кога и къде за първи път влязохте в фитнес зала? Ами не помня точно кога, мисля, че или 2008 или 2009 влязохме с едни мои приятели в една зала в Разград. То не беше зала, беше си мазе. Имаше само дъмбели и щанги. И след това вече влязох наистина професионална зала, също в Разград. И оттам започна цялата ми кариера. А кое беше най-трудното в подготовката ви? Когато започна някаква подготовка, си казвам, ами какво от това съм минал през целия този път, но не е така, всяка една подготовка става все по-трудна и по-трудна, тъй като целите и стремежа стават, нивото се дига, целта става по-висока, гоним международни състезания. Всяка нова подготовка е по-трудна и по-трудна. Тренировките се увеличават, кардиото също, пази се да не качваш килограми и така нататък. А с какво се различава подготовката ви преди и след състезание? Ами, лично моите тренировки не се различават чак толкова много, тъй като аз съм много ударен на този спорт и това ми доставя удоволствие, но когато се подготвям за състезание, естествено няма как да пропусна тренировка или да не вляза в залата. Няма как да се случи това нещо. Аз това нещо го правя с удоволствие, не го правя с някаква цена или да ставам известен. Това го правя, защото така съм си избрал и това ми харесва да правя. Кои са любимите ви културисти и ваши идоли? Те са много, да не изброявам имена, но мисля, че и в момента повече ми харесват олдскул от състезателите, тъй като те са по-симетрични, не чак толкова обемисти, както сегашните мистер Олимпия и може би и затова съм избрал да се състезавам в класическия културизъм. Като казахте класически културизъм, да очакваме ли да ви видим на световно първенство? Ами не мога да кажа нищо. В момента амбицията и целта ми е Арнолд Класик в Мадрид, когато ще се проведе септември месец. А други българи, освен вас, ще се състезават ли? За сега на 100% знам, че моят треньор също ще участва там. Аз и Мартин Русанов, да сме живи и здрави, Господ да ни пази, ще отидем да представим България в Мадрид. Спазвате ли формулата на морите, фитнес, хранене, положителни емоции и любов? Да, но това по-често става, когато не се подготвя на състезание, тъй като се подготвяш за състезание си малко по-консервиран и нямаш времето да излезеш и да се забавляваш по заведение, но да, спазвам ги. А какво бихте посъветвали нашите слушатели, ако решат да се занимават с фитнес? Ами, най-вече да слушат сърцето си и да правят това, което искат и това, което ги прави щастливи. Тъй като никой не може да накараш на сила да влезе в залата или да седне и да яде пилешка пържол. Нека всеки да прави това, което харесва и това, което му доставя удоволствие.